с министър Москов след 2 месеца ще дойдем да видим дали пак така ще е чисто, така ще мерише хубаво. Защото това е действително много важно за здравето на хората. Заварих преди няколко години затвореното депо в Суходол и балиращи машини там, където имаше гара и по-голяма площадка, балиращи машини. Но на днешния ден искам да бъдем повече отговорни и никога да не допускаме чрез политиката и личните амбиции на лидерите на партии да се подлага на изпитание здравото, финансите, ако щете, на цял град. Защото това предприятие е 100% общинско, този завет е 100% общински, той е 100% на софиянци. Няма мечки, вълци, лисици. Знаете как заварих София. За Струма, за Кресна. Цялата ни надежда е в тези хора. Между другото, само за информация, върху северната тангента, която трябва да стане декември, толкова усилено работиме, на 3 места археологи. Помоли госпожа Павлова, чрез вас моля и археолозите. На 3 декември не завършиме ли северната тангента, 203 милиона лева ще платим от нашия бюджет. И ще ги върнем в Брюксел.